Здравейте, скъпи клиенти, колеги, приятели! Казвам се Мирослав Христов и съм собственик на Мирела, компанията, която основах през 1991 година. Ние започнахме да работим на практика от самото възникване на свободния пазар на недвижими имоти в България и участвахме активно при формирането на основните критерии и отношения в брокерската дейност. През всичките тези години нашата цел беше да покрием всички сегменти от пазара и да предложим на нашите клиенти максимален брой оферти в цялата страна при високи изисквания за актуалност, коректност и изчерпателност на информацията за тях. Концепцията на Мирела се основава на силата на информацията, предимството на добрата комуникация и следването на високи професионални стандарти при осъществяване на брокерската дейност. Ние постигнахме тази цел, следвайки три основни изисквания: поддържане на модерна вътрешно-информационна среда, прилагане на ясни и задължителни за всички наши брокери правила на работа и непрекъснато подобряване на обслужването чрез грижа към клиента, коректно отношение и старание за добре свършена работа. Сега нашите клиенти знаят, че Мирела предлага само реални и актуални оферти за недвижими имоти, на цени действително договорени с техните собственици, без подвеждаща информация, без занижени цени. Според направени проучвания и анкети сред клиентите ни, те се обръщат най-често към нас заради доброто име на марката Мирела, с очакването да получат професионално и качествено обслужване от нас. Много често клиентите ни търсят най-напред за съвет и консултация. И за тях е най-важен контакта с брокера, да добият впечатление от него и да ни гласуват доверие. Това, към което се стремим над 20 години, е да бъдем максимално полезни на нашите клиенти с правилния съвет и добрата консултация. Да можем да отговорим на всички техни въпроси и когато не успеем, да можем да ги пренасочим към други специалисти. Важното за нас е клиентът да остане доволен, а ние да получим удовлетворение от свършената работа. Това е и темата на всички наши фирмени събрания, тренинги и обучения. Как да постигнем най-много сделки и да оставим най-много доволни клиенти. През 2001 година създадохме сайта Mirela.bg и бяхме първата агенция за недвижими имоти в България, която изнесе своята корпоративна база данни в интернет. Тогава около 4000 предложения. В зората на интернет предлагането на имоти ние направихме нещо, което сега се счита за нормално изискване към всеки професионалист. Да предложи на потребителите максимално вярна и пълна информация за продукта, който предлага и да го направи пръв преди останалите конкуренти. Сега сайтът Mirela.bg се радва на висока популярност сред клиентите, търсещи услуги в сферата на недвижимите имоти. Смея да твърдя, че това е най-посещаваният корпоративен сайт в България, със средна посещаемост за последните 3 години от над 10 000 потребители дневно. Според статистическите данни на Google, за последните 3 години нашите сайтове са посетени от над 6 милиона и 700 хиляди потребители. Сега, след повече от 20 години работа, ние можем да се похвалим, че предлагаме най-качествените услуги на пазара на недвижими имоти в България. Ние поддържаме в нашата корпоративна база данни над 30 000 предложения на наши клиенти при високо качество на предлаганата информация. Предлагаме жилища, нисък и висок клас, луксозни имоти, ваканционни имоти, селски имоти, офисни и търговски площи, промишлени имоти, наеми, продажби. Покриваме пълния спектър от пазара на недвижими имоти в България. Практика при нас е клиентите предварително да получават подходящите оферти по имейл или чрез SMS. Така те могат да направят своя избор в спокойна атмосфера сред приятели в тесен семейен кръг и да заявят своето желание за оглед, като се обадят по телефон или попълнят заявка за оглед от нашия сайт. Клиентите могат да се свързват по всяко време с нашите брокери и да получат директна информация от брокера по конкретната оферта или този, който ги обслужва.
всяка седмица нашите брокери осъществяват между 350 и 400 огледа с клиенти. Това прави средно по около 1500 огледа на месец или 18 000 огледа годишно. Чрез нашата вътрешна информационна система всеки брокер получава достъп до всички оферти и заявки на клиенти при спазване на строги изисквания за конфиденциалност на информацията. Така много често нашите брокери осъществяват сделки помежду си, преди офертите да са обявени официално в нашите сайтове или да са пуснати в реклама в публичното пространство. Ние в Мирела работим с най-добрата информационна система за управление на сделки за недвижими имоти, която позволява така наречения контрол на клиента върху нашата дейност. Можете да проследите движението и действията ни във връзка с обслужване на вашата оферта или заявка и във всеки един момент да знаете какво е свършено по вашата поръчка. Конкретен пример за това е специалният код за достъп до официалния ни сайт, който получават нашите клиенти. С този код във всеки един момент клиентите ни знаят колко огледа са проведени на имота, къде се рекламира офертата, колко са посещенията в сайтовете ни, както и какви са предложените цени от евентуалните купувачи или наематели. Нашите клиенти получават преди всеки оглед автоматично СМС с датата и часа на огледа, както и с името и телефона на брокера, който ще го проведе. Така ние ви улесняваме в това забързано и напрегнато ежедневие. Не на последно място, ние предоставяме на нашите клиенти и пълен достъп до осъществените вече от Мирела сделки с подобни оферти. Така, вие имате възможност да прецените дали да приемете нашите съвети, как да устоявате позициите си по време на преговори. Също така имате възможност да прецените и ефективността от нашата дейност, да изразите мнение, да дадете препоръка, а ние винаги сме склонни да се съобразим с вашето желание. Всеки клиент за нас е специален, независимо от размера на сделката, която извършва. Стремежът ни е да заслужим договореното възнаграждение за положения труд. Ние даваме гаранции на нашите клиенти, че ще довършим работата си до край, като договаряме заплащане на възнаграждението за нашия труд на 2 етапа. 50% се заплаща при изключване на предварителен договор за покупко-продажба след заплащане на капарото, а остатък от договореното възнаграждение се заплаща след сключване на окончателен договор пред нотариус, заплащане на пълния обем на договорената продажна цена и предаване имота на владение. Защита на клиента е задължителен раздел в нашите възлагателни поръчки за посредничество. Ако вие сте наш клиент и сключите предварителен договор за покупко-продажба на недвижим имот и не се сключи окончателен договор пред нотариус по вина на една от страните, а вие сте изправната страна, Мирела поема задължението да ви осигури нов имот или купувач, без да дължите допълнително възнаграждение за това. Вероятно ще си помислите, след всичко, с което се задължаваме към вас, цената на посредническата им услуга е скъпа. Нищо подобно. Тя е обичайната за пазара на недвижими имоти в България и по нищо не се различава от тази на нашите конкуренти. Сега Мирела разполага с най-добрата административно-информационна система за управление на сделки с недвижими имоти, която позволява на нашите брокери да работят в удобно за тях време навсякъде, където се намират. В офиса, вкъщи, в любимото им кафене или на пейката в парка. През последните 2 години ние завършихме изцяло концепцията си за свобода на брокера, базирана на автоматизиран вътрешен мониторинг за високо качество на брокерската дейност и контрол върху тази дейност директно от клиента. По този начин нашите брокери са свободни да осъществяват директен контакт със своите клиенти на всички етапи от сделката. Бих казал от първото позвъняване до последното благодаря. Ние сме убедени, че за всяка успешна сделка от съществено значение е изборът на подходящ брокер. Внимателно анализирахме през годините потребителските нагласи и установихме, че все по-често клиента избира добрият брокер. Подходящият брокер, който да му свърши работа.
Тоест, не само да му намери имот, но и да го въведе вещо и професионално през всички етапи от сделката. Всеки наш клиент може да влезе в нашия сайт, да разгледа профилите на брокерите и да избере своят брокер според професионалните му качества и в зависимост от вида, местоположението и спецификата на имота, който възнамерява да закупи или продаде. Ние поддържаме изключително грижливо профилите на нашите брокери и отбелязваме в тях както уменията и постиженията им, така и добрите референции от клиенти. И така, ако искате да продадете вашия апартамент в Слънчев бряг, вие ще изберете брокер, специалист в продажби ваканционни имоти в курортен комплекс Слънчев бряг, община Несебър и владеещ руски език. Отдел корпоративни клиенти е най-новото формирано звено в структурите на Мирела и за мен са най-ясни предизвикателствата пред един мениджър при формирането на екип и налагането на високи професионални стандарти за работа. Ние в Мирела имаме ясно разработена концепция в тази посока. Интервютата си с брокери правим първоначално онлайн, чрез възможностите на нашата информационна система за онлайн тестове. Обучението на нашите брокери е постоянен процес, който се извършва чрез интернет достъп до специализирани модули. Имаме разработени сценарии, лекции, планове и програми. Имаме обсъждания, тренинги и семинари. Важно място в този процес заема нашият лицензиран център за професионално обучение, чрез който даваме възможност за реализация и квалификация на брокерите и служителите в Мирела. Имаме разработени стажантски и квалификационни програми, през които преминава всеки по-млад и опитен колега. Квалификационните програми дават възможност на всеки брокер да усъвършенства своите търговски умения. За мен Мирела е възможност. Една структура, която за мен няма аналог. Няма такава фирма, която да предлага на служителите си, на работещите в Мирела, такава организация на самия работен процес. Мирела е смисъла на моята работа. Мирела е всичко за мен. Избрах Мирела, защото за мен тя съчетава нещо, което в друга компания за недвижими имоти не може да се намери. Коректност, учтивост, професионализъм, дисциплина. Харесвам желанието за перфекционизъм, което движи целият екип и всеки един брокер по-отделно. Нямат никакво колебание, че това е агенцията, в която искам да работя. Изключително професионален начин на работа и със страхотен екип. Динамичната атмосфера и лъчезарните ми колеги ми дават стимул всеки ден да се развивам и да давам най-доброто от себе си. Аз работя от 7 години, 8 в Мирела. Всичките са ми приятели. С помощта на сплотения ни колектив успяхме да постигнем много. Всеки ден научаваме нещо ново един от друг. Екипът е едно голямо семейство, което ти помага да вървиш все напред и все нагоре. Чувствам се горд, че работя в екип от истински професионалисти, в същото време истински приятели и добри хора. Чудесно е, когато отиваш с желание на работа и знаеш, че край себе си имаш хора, на които можеш да разчиташ. Радвам се, че работя тук и го правя с удоволствие. Защо Мирела? Защото са най-добрите. Ние внедрихме в работата си решения, продукти и услуги, които не се предлагат от никоя друга агенция за недвижими имоти в България. С гордост ви представим нашите най-нови ексклузивни услуги. След финализирането на сделката и подписването на нотариалния акт, ние присъстваме при предаването владението на имота. Проверяваме отново обзавеждането, оборудването, работещите инсталации. Записваме показанието на уредите за отчет, общото състояние на имота и съставяме приемо-предавателен протокол, за да бъде всичко така, както очаквате. След придобиването на имота, наш служител, вместо вас, подава декларация по член 14 от Закона за местните данъци и такси в териториалната данъчна дирекция по местоположението му. По този начин ние ви спестяваме време и усилия. Ние знаем колко грижи и нерви ви коства смяната на партидите за ток, вода и отопление, което е задължително при придобиването на имот. Затова правим тези неща вместо вас. Наш служител ще подаде заявление в съответните експлоатационни дружества и ще открие отделни партиди на ваше име. Ние ще ви консултираме за доставчика на интернет и цифрова телевизия и ще осигурим инсталирането им в имота. Тези неща ние ги правим без допълнително заплащане, тъй като всички наши ексклузивни услуги са включени в цената на посредническата услуга.
Създадохме автоматизирана система за работа с документи при високи критерии и изисквания за защита личните данни на клиента, което позволява високо качество на юридическото обслужване и контрол на всеки етап от сделката. Казвам се Таня Начева и съм главен юрист в юридически отдел към централния офис на Мирела, град София. Основно място в нашата работа заема работата с документи и прецизното юридическо оформяне на всяка сделка. Ние държим отношенията ни с клиентите да бъдат уредени с договор за поръчка, в който ясно и точно са разписани всички наши задължения. Мирела е единствената компания за недвижими имоти, която е изложила в интернет своята платформа за работа с клиенти при ясни и точни условия. На официалният ни интернет сайт са публикувани нашите общи условия за осъществяване на посредническа дейност при сделки с недвижими имоти, където открито, недвусмислено и точно са посочени нашите задължения като посредник и вашите права и отговорности като наши клиенти. Всички документи, преди да бъдат разписани от клиентите ни, минават задължителна проверка през нашия юридически отдел. За нас, като юристи, е изключително важно всички фактически отношения между страните по една сделка или отношенията при водене на преговори да бъдат облечени в перфектната юридическа форма, да няма празноти, неясни уговорки или предпоставки за бъдещи спорове. Важна част от нашата работа е постоянния мониторинг на вече разписаните документи, както и контролът, който осъществяваме за изпълнение на поетите с договорите задължения. Всичко това е гаранция за постигането на отлични резултати, правна сигурност и максимална защита на интересите на нашите клиенти. След всичко казано от нас, ще попитате, а какво казват вашите клиенти? Здравейте, казвам се Блага Нотева и съм клиент на агенция Мирела с брокер Михаил. Свършихме прекрасна работа, главно той през последния месец. Съвсем случайно разбрах за агенцията и щателно я проучих в интернет. Прочетох много от положителните коментари и като цяло коментарите на клиенти, които са били на фирмата. И останах изключително очарована. Оттам нататък нещата се случиха много бързо, много професионално. Госпожа Филипова ме посети в домът ми, огледа го, предложи цена и много аргументирано я защити. Защо точно такава цена? Успя да ме убеди. Може би за месец успяхме да продадем апартамента доста успешно за мен. Всичко беше описано, проверено, дойдохме с човека, влезнахме си като приятели, не като някакви съперници, клиенти, продавачи, купувачи. И за една седмица той успя да ме ориентира и днес да сключим предварителен договор за покупка. Той избираше вместо мен, той ми намери моето жилище. Изключително бързо, изключително лесно и най-важното с доверие. Аз напълно им се доверих и те не ме разочароваха. Никога не съм си представила, че толкова бързо и професионално може да се случат нещата. Погледна всичко, погрижи се за електромери, водомери, просто нашата работа беше само да се радваме. В момента, в който прекрачих прага на моя апартамент, аз разбрах, че това е моето жилище и се влюбих в него. Знаеш какво е моето и ме заведе точно там, където се чувствам вкъщи. Доволна съм. Чудесно. Душата ми се радва. Най-вълнуващият за мен момент беше, когато получих ключовете за моя първи дом. А това стана благодарение на Мирела. Мисля, че работата на брокерите и специално за недвижими имоти е по-скоро сътрудничество между клиента и брокера. Благодаря за това, че беше до мен и ми помагаше във всяка една стъпка. Това аз харесвам във вас и се надявам такива да останете. И ако някой път ми се наложи пак, се надявам това да срещна във вас. Сега нашите клиенти знаят, че Мирела предлага най-качествените услуги при осъществяване на сделки с недвижими имоти. Ние ще продължим да следваме нашите основни принципи в работата, изпитани във времето и доказали своя успех.